Здравейте! Нека поговорим за функционала, който трябва да бъде на вашата платформа за Grandincom. Обичайният функционал на платформата за Grandincom се състои от публичен сайт, където влизат неавторизирани потребители, например кабинет на инвеститора, където вашият потребител, като заемодател, може да влезе и да изгради своите проекти, както и бек-офис за вашите служители и други. Нека първо разгледаме от какво се състои вашият публичен сайт. Обикновено публичният сайт се състои от елементи, които показват информация за вашата платформа. Например, страницата ANAS, какви услуги, показват се проектите, които в момента са изложени на вашата платформа. Информация за инвеститорите, където са описани условията за инвестиране, някои пакети услуги и контактна информация. Когато потребителят натисне «Инвестиране» или премине в кабинета, той попада в авторизирана зона, където трябва да се регистрира и влезе. В този случай е избран относително прост дизайн. Дизайнът може да бъде абсолютно какъвто искате. Затова визуалното оформление напълно се различава от клиент на клиент. Както промоционалният сайт, така и кабинетът на инвеститорите винаги изглеждат по някакъв начин индивидуално. Препоръчваме винаги кабинетът на инвеститора да бъде отделен поддомен. Ако сайтът е Grandincom, то инвеститорският кабинет е по-добре. Transport.com или account.grandincom. Защо такава? Защото ако ще разработвате нов кабинет на инвеститора, ще ви е необходим някакъв адрес, където да публикувате тази нова версия и да я тествате. Ако по принципа не е наклонена черта би тестването тя покаже, че новата версия е по-добра, вие ще можете да замените основния адрес с новия адрес на сайта. Възможно е да искате да създадете друг адрес на сайта за VIP клиенти и със собствен кабинет. Всичко това ви позволява да разделите този функционал, като на различни кутии, и да не го смесвате заедно. Също така и промосайтът. Можете да имате няколко различни вида адреси. Например, на адреса на вашия дом. На Grandincom се показва един публичен сайт, например, партнер KRANINDKOM може да бъде някакъв друг сайт, където е представена друга информация с по-специализирани данни. Нека сега разгледаме от какво се състои, например, обикновеният кабинет на инвеститора. Най-важната функционалност започва с регистрацията, т.е. потребителят се регистрира и първото нещо, с което иска да се запознае, са проектите, които има на платформата. Препоръчваме да не затваряте това с допълнителни данни, т.е. да не изисквате от потребителя да потвърди имейл или задължително да премине идентификация. С информация и след това да вземе решение дали иска да ви предостави повече данни или не. Нека видим как изглежда това. Допустим, например, той влиза на този сайт и в менюто избира да инвестира, възможно е. На тази страница виждаме проекти, които вече успешно, ефективно и безопасно са изложени на платформата и могат да се движат. Тук са видими основните показатели. Можете да изтеглите кратък лист с цялата ключова информация за проекта, както и споразумение за ANAS. Също така подробното описание може да е много по-голямо, могат да бъдат приложени и допълнителни файлове. Това изглежда относително просто. В бойните проекти се използва повече информация и по-сложен дизайн. За да инвестира пари, човек трябва да премине процедура по идентификация. Това е задължително, защото повечето страни изискват платформите да познават своите клиенти. Как се осъществява това?
Ако натисне «Инвестиране», той попада в раздела «Идентификация». Разделът «Идентификация» се различава за юридически и физически лица. Това са напълно различни стъпки. Броят им е различен и каква информация се предоставя. Но в този случай кабинетът е направен за физическо лице. Тук има набор от полета, които, например, стъпка по стъпка се променят. И потребителят ги зарежда, и така нататък. Всички тези полета попадат в бек-офиса, където след това вашите служители ще обработват информацията. Ако няма пари, той ще попадне на страницата, която ще го информира за липсата на средства и ще му предложи възможности за попълване на баланса. Това е важна част от процеса, която гарантира, че всички транзакции се извършват гладко и безпроблемно, като същевременно се предоставя необходимата информация на потребителя за следващите стъпки. Разширено и тук ще бъде добавено условие как може да попълни баланса. В този случай става въпрос за виртуална банка, защото системата е подготвена за Lenonuay, който е европейски доставчик на платежни услуги. Stripe и Wise са свързани с концепцията за отворено банкиране, което позволява полезно управление на финансовите услуги. При нас има много готови интеграции, затова тук може да има цял ред платежни системи, които ще ви бъдат необходими. Парите, когато дойдат потребителите, ще попаднат на неговия баланс и той ще може да ги види в раздела Извлечения от сметка. Ето извлечение от сметка. И след това се появява функционалност, която му позволява да инвестира тези пари. Например, в този проект за недвижими имоти натискаме «Инвестиране». И скача предупреждение, защото този акаунт е за неквалифициран инвеститор. Но това са особености на европейското законодателство. При вас това може да не се включва. И той трябва да се запознае с всички възможни рискове, например, свързани с инвестирането и с всички правила, включително и други свързани аспекти, по които инвестира. Освен попълването на баланса и процеса на инвестиране, винаги има раздел Money on Hold. Това е раздел, който показва, че парите, които потребителят иска да вложи, все още не са реално инвестирани, но заявката е подадена за инвестиция. Направено е това защо? Защото парите за проект, който е нов, могат да се събират дълго. И за това време потребителят може да се предомисли и да отзове инвестициите си. Затова той получава бутон за отменяне и отменя тази инвестиция. Освен това, европейското законодателство задължава предоставянето на такава функционалност. И дори когато целият пул от инвестиции е събран, платформата е задължена да му ги върне, защото това са изисквания на закона, например. В раздела «Моите инвестиции» потребителят вижда всички свои инвестиции, за какъв срок са вложени, кога е следващият платеж и всичко, което е необходимо за разбирането на портфейла си. Ако има забавяния някъде, той вижда какви такси се начисляват и целият процес на тяхното събиране, влоби, начисления, общо взето, всичко свързано с това. Ако става въпрос за дарения, то такова нещо там няма, просто се показва, че парите са предадени по предназначение. Ако това е инвестиция в недвижими имоти, то там се показва в какви инструменти са вложени средствата и доходността. В този раздел «Моите документи» се показва информация за всички договори, които се сключват с потребителя. Всички заявки, всички отменени инвестиции, всички плащания, всичко се показва там. Цялата юридическа информация се намира в този раздел. В раздела «Изтегляне» може да се направи заявка за изтегляне на пари. Ако потребителят има пари на баланса, които са постъпили или като доход от неговите проекти, или просто е вложил и иска да ги
изтегли обратно на някаква банкова сметка, именно там той заявява изтегляне на пари. Той може да посочи IBAN, на който иска да въведе сумата, и каква сума в момента е достатъчна. Също така може да привърже нов свой банков акаунт и да изтегли пари на него. В изтегления се намират всички изтегления на пари, кога, какви плащания са излезли и техният статус. Не се извършват веднага, обикновено това е свързано с плащане и се очаква определен статус. След това платформата потвърждава, че плащането е направено и статусът се променя на актуален. В раздела Отчет за доходите са видими всички постъпления от инвестиции, доходи, глоби и лихви. В този раздел се включват допълнителни подробности за всеки вид доход, както и обяснение за това как се изчисляват доходите. Освен това, информация за периодичността на отчетите също е налична. Скорее всего всички тези суми по някакъв начин се облагат с данъци и затова е удобно да ги виждаме в един раздел. Статусът на инвестора е специален раздел, който е достъпен за потребителя за инвестиции и той може да премине анкета за потвърждение, че е квалифициран инвеститор. Дело в том, че по-често за неквалифицираните инвеститори се показват много предупреждения и достатъчно ниски лимити, за да не се увлекат прекалено в този процес, подобно на хазарта, и да не похарчат много пари. Това е задължително съгласно законодателството в много страни. Квалифицираните инвеститори дават възможност за анкетиране, което дава възможност на потребителя да посочи дали е неквалифициран инвеститор или квалифициран. В зависимост от избраните полета се зареждат съответните документи и файлове. Също така има раздел Съответствие, който позволява подаване на жалби, например, и други. Например, потребителят може да бъде недоволен, че му начислиха някакви стотинки неправилно или че някои моменти го притесняват. Много често регулаторите изискват такива форми да бъдат на сайта и потребителят да може да подаде жалба на своя език. Допустим, имате сайт, представен на английски език, а вие работите, да кажем, по законодателството на Франция. Потребителят трябва да подаде на френски език, въпреки че вашият сайт може да бъде само на английски език. Такива особености съществуват и тези нюанси трябва да се вземат предвид. Също така често е необходим раздел «Покани приятел». Това е реферална система, която позволява на този инвеститор да получи реферална връзка и да покани своите приятели на вашата платформа. Това е много удобно и позволява да се спечелят допълнителни пари. Особено това е ценно при сътрудничество с блогери, които имат голяма аудитория. Това ще ви позволи да работите с тях и честно, добросъвестно да изплащате тяхното възнаграждение. Разделът настройки позволява да качвате своя аватар, да променяте имейл и да включвате двуфакторна идентификация. Това, например, са Google идентификатори на програмата, има и iOS. Двуфакторна идентификация, включително и чрез SMS, например. Всичко това е подготвено от нас и може да бъде използвано от вас. Нека сега преминем към обсъждането на най-сложния раздел на краудфандинговата платформа. Публичният сайт на клиента, кабинетът на инвеститора. Всичко това е относително просто. Най-важното и най-сложното на всяка платформа, която изисква огромно количество време и ресурси, е разработката на бек-офиса. Бек-офисът на платформата Crowdfunding е предназначен за вашите служители, за да могат те да управляват платформата изцяло в съответствие с техните роли и достъпи. Ролите за достъп обикновено се настройват в раздела Администрация, където можете да добавяте нови потребители, да им присвоявате определени роли.
Дори да създавате нови роли, които са изпълнени с определени разрешения, и в съответствие с тези разрешения се предоставят определени възможности на ролята и съответно на нужния служител. Един и същ служител може да има няколко роли. Например, ако един служител отиде в отпуск, неговата роля може да бъде прехвърлена на друг, негов колега, който ще изпълнява тази роля по време на отсъствието на този служител. Когато служителят се върне от отпуск, тази роля може да бъде върната именно на него. Вторият важен раздел на вашата краудфандинг платформа е проектите. В този раздел можете да публикувате нови проекти, да редактирате съществуващите и да прикачвате необходимите документи. Всички тези полета се настройват индивидуално за всяка краудфандинг платформа. Също така, този раздел позволява генерирането на график на плащанията и преглед на съществуващите. Освен това, този раздел позволява именно да се управлява информацията за проекта на различни езици. Тоест, името на проекта, описанието и другите данни се превеждат на нужните езици, на които работи вашата краудфандинг платформа. Третият важен раздел на вашата краудфандинг платформа е Email Office. В него можете да видите както инвеститорите, така и заемателите и да управляват данните им. Именно тук инвеститорите получават достъп до инвестиции. Този раздел винаги се прави, например, в съответствие с регулирането, което е прието във вашата страна. Следващият раздел на вашата краудфандинг платформа е разделът за служба за поддръжка. В този раздел информацията не е достъпна за редактиране, както например в МЛКС. Освен това, много документи са скрити за службата за поддръжка. Това са лични данни, например, паспорт, лична карта или шофьорска книжка, някои допълнителни документи, които не са необходими, за да се предостави поддръжка на клиента по телефона. Разделът GDPR също е много важен, тъй като изискванията за лични данни в много страни са много високи. За какво е нужен? В този раздел можете да намерите всеки потребител на вашата краудфандинг платформа и всичко, което е известно за него в системата ви. По закон, например, в ЕС, потребителят може да поиска цялата информация, която знаете за него. Ако той е заемател или инвеститор, то с помощта на този раздел ще можете да намерите и предоставите тази информация. Но той може да поиска да се изтрие информацията за него и това може да създаде трудности, тъй като, от една страна, вие сте задължени да съхранявате данните за него, а от друга страна, вие сте задължени да спазвате законодателството за лични данни. Следователно, този раздел позволява, от една страна, да го маркираме като изтрит, а от друга страна, да спазим изискванията и да запазим всички данни за това. Кой е инвестирал или е заемал пари? В някои страни, в някои случаи, възможно е този раздел да не е необходим. Раздел «Инвестиции» позволява да се виждат всички замразени транзакции. Това са парите, които инвеститорът е реализирал на вашата краудфандинг платформа. Когато те бъдат събрани за проекта, те ще преминат в раздела за инвестиции и ще можете да видите всички инвестиции, техния статус, просрочки, ако има такива, и каквито и да е такси, ако по вашите правила те се начисляват. Накратко, всичко, свързано с инвестициите. Раздел «Транзакции» позволява да се виждат всички попълнения на баланса и инвестиционни транзакции. В отличие от инвестиции, тук се говори именно за самите плащания, които потребителите правят. За инвестиране. Ви платите са парите, които потребителят изтегля от своите баланси. В клиентските си кабинети Interest Income позволява да видите дохода, който вашите клиенти получават чрез вашата краудфандинг платформа, например, и други. Finance позволява да се виждат глобите, които се начисляват за закъснения. Ако това не е предвидено, такива раздели се скриват.
Рефералният доход – това е рефералният доход, който се начислява по рефералната програма на потребителите на вашата платформа. В раздела «Документи» има няколко подраздела. Един от тях е шаблони на документи. Той ви позволява да качвате нови шаблони и да ги редактирате без необходимост от обръщане към програмист. Това, например, е договор за заем или заявка за инвестиция. Считано от 1 януари следващата година, включително всички необходими документи и съответните правни изисквания. А предишният шаблон на документа ще прекрати действието си, например, на 31 декември в края на деня. По тези шаблони на документи се генерират документи, които попада в раздела «Документи». Там можете да видите всички документи, които вашата платформа е сключила с клиенти, с инвеститори, с заематели и друга информация. Има и раздел за шаблони на уведомления. Уведомленията са известия, които могат да бъдат изпратени по SMS, чрез POSH уведомление или по електронна поща. И тези всички писма или SMS съобщения могат да се настройват именно тук, като се вмъкват етикети, където ще се подставят автоматични данни, точно както и шаблоните на документи. Съответно, всички нотификации и уведомления, които се генерират, могат да се видят в раздела «Уведомления». Съответствието позволява да се виждат всички жалби от клиенти и да се реагира на тях, например. Раздел «Исторически данни» позволява да се намери информация за всеки обект на вашата платформа. Например, за проекта, или за инвеститора, или за заемателя, кой кога е променял, какви данни са били качвани, от кой IP адрес. Тази информация ви позволява да реагирате на запитвания от правоохранителните органи или да провеждате анализ на инциденти и да разберете какво се е случвало и кой е направил промени на платформата. Например, включително. Разделът API позволява достъп до API и създаване на собствени инструменти за работа с платформата чрез API. Разделът Моите настройки позволява работа с доставчика на платежни услуги, защото всичко, което се случва на вашата платформа, от отразяване на парите, записи и тяхното отчитане, всъщност парите ще постъпват чрез платежната система и вие ще извършвате транзакции също чрез платежната система. Тези системи за плащане могат да бъдат няколко и могат да се променят, например, с течение на времето. При нас вече съществуват много различни бутони. Решения, например, за вас. Следващата интеграция, която ще ви е необходима, е свързана с кейсове. За да не накарате служителите си да извършват цялата работа ръчно, можете да автоматизирате този труд и да се обърнете към редица доставчици на услуги, които автоматично ще проверят документите на потребителя, неговия статус, адреса му на пребиваване и дали предоставеният паспорт не е изгубен, както и бенефициентите на компанията, ако става въпрос за юридическо лице. Предвидена е интеграция с много други доставчици на услуги, например, които изпълняват ролята на Core Banking System, доставчици на SMS услуги, доставчици на електронна поща и други допълнителни услуги, които автоматизират и упростяват живота и работата на вашите служители. А вашите инвеститори ще бъдат доволни от скоростта на работа с тях. Качествената технология е залог за успеха на всяка краудфандинг платформа.